Здравейте! Днес ще упражняваме музикалната памет заедно с пеене и пляскане. Застанете добре изправени и нека да започваме. Първо ще ви изпея един музикален отказ. Та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Нека опитаме след това да го повторим заедно. Та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Височината няма значение, важното е да спазим ритмичната фигура. Та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Хайде да опитаме заедно, като включим и пляскане. Та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Чудесно! Хайде да опитаме отново. Та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Добре се справяте. Нека сега да се опитаме